Малко ми е странно. Погледай този палец. Колкото може да видите от нея. И то се издига само. Чувство, че имам проекта умора, често ви казвам. Имаме и тези декорации. Как изглежда се е годно кино. В Pinterest някакви рецепти. Откъде не къдеш помага на турците и на сирийците. Студиото също е изнесено тук. Страхотна гледка. Здравейте и добре дошли в днешното видео. Какво ще правим? Ще се гримираме. За къде? За никъде. В момента часа е 3. Аз нямам никакво излизане навън. Мислех да направя 1-2 снимки за Instagram, но не съм сигурна. Зависи как е слънцето и времето и колко светлина имам. И кумовете после ще дойдат на вечеря. Това ще е целият ми ден днес. Чуда се много за тази тениска. Много си я харесвам от Fashion Days ми, обаче това декулте нещо не знам. Напрягаме. Какви декултето? Не знам, готина е самата тениска. Да я смена. Ще ме дразни. Не знам защо. Цялостно е така, в аутфита. Много ми харесва, колкото може да видите от нея. А декултето нещо дразни ме сега. Стойте. Този пуловер е много по-добре. Йоана, която ми направи цветния анализ, между другото, освен да ми анализира цветово и да ми каже кои са цветовете, които ми отиват, ми каза и кои са кройките, дрехи и блузи, които отиват на моята фигура. Каза, че съм пясъчен часовник, така по-голяма дупе. И по-малка талия и ми каза, че е добре, нали, да подчертавам талията, а декултетата да са ми ето такива дълбоки. И наистина ми прави впечатление, че когато съм с по-затворени блузи, пуловери, тениски, не ми харесва как изглеждам, дори лицето ми не ми харесва как изглежда. Но когато съм с нещо е такова по-дълбоко, супер. Та, установихме, че няма да излизам никъде, но защото не се почувства човек красив днес цял ден. Места на неща оправям с помощта на Джордж, аз ще ви разказвам. Ще си срежа косата. Бретонът ми е за постригване, но спокойно на фризьор съм други ден. Ще си хвана и бретона с моите любими роки за коса. Ще си нанеса всъщност и грижа за кожата на лицето. А вас ви оставям да видите какво хапвах днес и какво правихме с Джош. Току-що се прибрах от маникюр при Рали и Джош ме изненада с вечеря. Сготвила една от пастите на Джейми Оливер, която исках да сготвя и за която бях взела съставки с наденица и доматен сос. По принцип има и червено вино в рецептата. Did you use red wine? Mm-hmm. И червено вино човека е отишъл и е взел, защото нямахме. И ето я пастата. Има и магданоз. Много, много е вкусно и е направен с пресни кори лазаня. Ето тези са пресните кори, които взех от Ебак. За първи път пробваме такива меки пресни кори, кои си нарязвате и ето, готова вечеря. Днес вкъщи е ето такова положението. Оправяме офиса. Джордж си вглобява бюрото. Плота, както ви казах, миналия влог е от Икеа. Тези кръчета са от Амазон. И едно момиче специално ми пита, даже ми беше писал имейл. Прати хилинг към кръчетата. Те са за такова автоматично бюро повдигащо се. Ще оставя линк и тук в описанието за тези, които се интересуват. Така, това е процесът. Студиото също е изнесено тук и след малко ще сложим картината там. С Джо ще обядваме и правя любимата ми салата. Много бърза, много вкусна. Имаме рукула, бейби спанак, чери домати, червен лук, който така го нарязах, че погледнете ми ръцете, погледнете този палец. Също измия. Имаме настърган пармезан. Само сложих сол и то последно, за да не ми подгизнат зеленчуците. И това е дресинга, в който обикновено слагам и балсамов оцет, само че нямаме. Сега тук има зехтин, два вида горчица, дижонска и нормална и една лъжичка мед. Това е микс от семена и ядки. Сега слагам дресинга, слагам една лъжица от семената и ядки и това е салатата, която ще хапваме като гарнитура към спагетите, които ядохме с нощи, които не можахме да изядем. За десерт ядем ананас. И баба е тук. Пробвай, баба. Много е хубав този ананас. Безспорно, обаче, ако трябва да го с обикновен нож... Да, с обикновен нож е малко сложно, ама така с... има една джаджа, ще оставя линк към нея от Макс ми я взима. Става супер лесно. Аз за първи път използвам сама. Супер. Днес обяда е подарък от самата баба. Тиквени кюфтенца, които са ни любими и Джош много ги харесва. С ето такъв сос с кисело мляко, чесън и копър. И ние си направихме голяма салата също, каквато ядем по принцип, само че този път съм добавила и авокадо. Здравейте пак, Тони извънземното е тук. С Джош разместваме офисът, вече не прилича на това, което беше и офиса също така вече ще служи и за снимачно студио за подкаста. Не по мое желание, нито по желание на Иван, просто така се стекло обстоятелствата. Няма да навлизам в подробности, предполагам, че в подкаста няма да влезем в подробности. Се наложи да се изнесем от студиото и всъщност, благодаря на Господ, че така ни се случиха нещата, че
можем да се нанесем в къщи, защото не възнамерявам за момента да наемам нов апартамент, в който да снимам и в който аз да ходя да редактирам, но тъй като ни се разтури студиото в къщи, чакайте докато приказвам да вършим нещо. Всичко, което използвам върху лицето си, ще е описано отдолу в описанието, ще има линкове. Случай, че нещо съм забравя да кажа какво е. Та накратко, вече подкастите ще бъдат снимани от офиса ни в къщи. Донесохме си картината, донесохме си столовете, донесохме си всичко, което успяхме да си донесем от студиото. И да ви кажа, аз такива неща и такива промени по принцип преживявам малко по-тежко, защото съм сантиментален и емоционален човек. Но сега се опитвам да мисля по-така позитивно, по-да гледам отгоре на нещата, така е било описано да се случи. Малко неприятни обстоятелства, но щом така, рекъл Господ, така да бъде. А и всъщност най-гадно в цялата ситуация ми е не толкова, че трябва да променим, нали, място, на което ще снимаме подкаста или аз къде ще снимам видеята, ами че ми беше много приятно да имам местенце, на което да ходя и да редактирам. Да мога да се просто отделя от вкъщи, работех много повече и по-ефикасно, може да се концентрирам, но сега някакси ще успея да го правя пак от къщи, нещо не съм го правя толкова много време. Даже си мисля по-скоро да си взимам лаптопа и да излизам някъде на кафе, просто за да разнообразявам от обстановката вкъщи. Но тъй като този уикенд се изнесох официално от студиото с помощта на Джош и с помощта на Иван, взех всичко, което имах там и като козметика, и като дрехи, и разбира се, като мебели. Някои от нещата продавам в OLX, но вече ви казах за това в Инстаграм и предполагам са се разпродали повечето от тях, но от козметиката съм забравила някои много готини неща. Там като, например, този крем на Ларош, не крем, спрей на Ларош, посе. И също така има доста нови козметични неща, които ми се иска да пробваме. Ето сега, защо пък не. Бях ги оставила в студиото да снимам видеа за главния канал. Но за главния канал имам достатъчно да ви кажа в момента за снети видеа, които предстои да гледате. Затова нека да пробваме пък нещо готино. Се разопакова това чудо. Ако се чудите какво е това, това е някакъв нов фонтен на Maybelline. Гледам го от началото на годината. Ето така изглежда, сега го от Notino. 4-in-1 Glow. Добре. Ти е интересно това. Я вижте. Вие. Това е точно моцият. И така с тази гъба ще го нанасим явно. Това е странно. Как и телата по-близо. Много близо даже дойдохте, ама гледайте. О, не знам дали ми харесва да нанасим с тази гъба, ако трябва да съм чест. Цвета обаче е моето нещо. Този свят е перфектен за моята кожа. Оправим работата с гъба допълнителна. Не мога с този апликатор само. А и според мен ще е супер нехигиенично. Аз не ги харесвам тези апликатори. Защото да, лицето ми е почистено. Обаче някакси всеки ден да нанася с това. Да покажем и другото ушенце. Фундютен ли се водиш? Кво си? Праймър, коректор, хайлайтер, биби крем. Бях пробвала едно такова чудо, 5-10 в едно, дали беше пак на Maybelline лятото. То много ме разочарова, обаче това за сега е доста приятно. Не е свръхпокривно, но аз сега не съм и в такова настроение за много силно покритие. Със смесени чувства съм. Не знам какво приличам, на някакъв хобит в момента. Харесва ми цвета, не ми харесва финиша, супер много лъща. Имам чувството, че след няколко часа нищо от това няма да е на лицето ми. Добре, че е 3 часа след обяд. Това ще нанеса коректор. Мисля, че това чудо на Maybelline е като наистина като някакъв биби крем, обаче супер лек в дните, в които, за дните, в които не искате да носите грим. Така, да адресирам може би неща от миналия влог. Първо, Джош, оздравя, нищо ми му няма, нарете. Аз не се разболях тъчко на дърво, но си отмених моят брат Кавас и не се видяхме. И не съм ходила напред-назад, така че не съм заразила никой, защото то може да сте болни, може да пренасяте вируса, обаче вие да нямате симптоми, да не сте болни. Това друго, да, искам да адресирам някакво коментара, които бяха с леко негативна насоченост, но просто искам да си поговорим и дискутираме коментарите, може би, на това видео. Пауза. За малко грим ще използваме този стик на NYX контуриращ. Не съм в интересно настроение, както виждате. Ето тук от устата. Така виждам, че правят бьюти гурта. Така и с гъбата ще разнеса. Добре, супер. Това е един много междуто бърз естествен грим. С малко пудра, спирала, даже няма нужда нали, да си правя вежда с мобритон. И излизате. Какво повече искате? Но да, този продукт ми харесва. Виждате колко е леко и такова нежно естествено. Все едно е светлосянка от скулите. Да видим носа как ще, защото аз съм зле в контурирането на носа. Естествено, че когато никъде няма да излизам и никой няма да ме вижда, ще си харесам супер много грима. Нямате ли такива дни? Дни, в които ви е супер важно да изглеждате добре, нещо не ви се получи.
чанти, хареса косата, грима, дрехите. Какво говорих? То не мога да говоря хем за козметика, хем за други 100 000 неща. Исках да адресирам коментари. Защото в миналото видео разказвах, че ще правя разпродажба в Instagram на козметика, която направих този уикенд и мина просто повече от успешно. Хора, нещата се разпродаваха в първите, може би, 5 минути. Много желаещи имаше, аз притеснявах, че не всички, нали, хора биха имали интерес към такава козметика от PR пратки. Тя, че е нова, е нова, ма и да не иска да си купат, нали, от някаква инфлуенсърка там. Но продадохме всичко. Днес за мен е понеделник и събирам още информация за доставка на всички, които са си купили козметика. И утре или друг ден ще хода да я изпратя. Искам да си нанеса малко нещо на устните. Напоследък това малко нещо е червило. Нещо не съм в настроение за червила, дори и матови, които много харесвах. Искам или гланц, или така съвсем лек цвят. Така, вежди. Вежди съм отделила този олив на есенс. Пак го бях забравила в студиото. О, веждите ми са пократително състояние в момента, ако трябва сме честни. Да, говорейки в миналия влог за разпродажбата, ви казах, че тя ще е благотворителна. И аз няма да събера, смисъл, тази цялата сума, която ще събера от разпродажбата, няма да си я похарча аз. Предпочитам тази козметика или да я раздам за giveaway безплатно, или да я продам, както я продадох сега, и сумата да дам за благотворителност, като не бях сигурна за коя кауза да дам средствата и да направя дарението, и ми се искаше да изберете вие една от 4 каузи. Направих като въпросник все едно в Instagram и вие гласувахте всъщност да направя дарението за всички 4 каузи. Тоест сумата, която събера от разпродажбата, да разделя на равни 4 части и да отиде в подкрепа на 4 различни каузи, организации и така нататък. Вежите са рошави и готови. Чакайте да ви отдръпна малко. Много близки си станахме. Това е стъпката в грима, в която напоследък насим сетинг спрей. Сега ще използвам ето този на NYX. Много го хвалите. Пръскаме веднъж навън и после върху. Много лека пръскваща струя. По очите ще сложа малко бронзант. Този не съм го пробвала още на лицето ми май. Или съм го пробвала, не знам, май не съм на Physicians Formula. От вас ми е препоръчан. Вау, това уха е уникално. Само така малко в свивката. Това можех сигурно да го направя и с контуриращия продукт, не знам. Така и за спиращи на сета тази на Golden Rose. Показах ви я в миналия влог, бях забравила за нея. Не искам да пробвам сега друга спира, просто тази е прекалено хубава. И докато я нанасям, най-после да ви разкажа за драмата в коментарите, която беше, че имаше няколко коментара, които се възмущаваха на това, че едно от даренията, една от каузите, които ще подкрепим всички заедно, нали, с събраната сума, е УНИЦЕФ, и по-специално, нали, дарението отива към УНИЦЕФ, но каузата, на която помагаме, е за пострадалите от земетресенията в Турция и в Сирия. Имаше 2 коментара, как може, ние сме българи, трябва да помагаме на българите, откъде накъде ще помагаме на турците и на сирийците, те си имат кой да им помага. И просто не знам как хората решават изобщо това, те мисли как и минават, нали, през главата. Но е да обичаш родината си и да си патриот. Това го разбирам. Но да мериш по този начин човешкия живот, грозно ми е, разбирате ли? Да, има много нуждаещи се и в България. Един от коментарите гласеше именно това, че в България има много селца, в които хората живеят изключително мизерно, както в момента живеят хората, които са пострадали от земетресенията. Да, но начинът, по който аз го виждам, е, че хората в Турция и Сирия в момента са пострадали от природно бедствие. Не са пострадали както хората по селцата тук в нашата държава, които според мен страдат, защото нашето правителство е просто под всякаква критика. Нали? Нека да не отваряме тази тема с политиката. Но да, това е природно бедствие и според мен е редно да сме съпричастни към хората, и е човешко, да, със сигурност турците има кой да им помогне и тяхната държава има субсидии. Но просто когато става въпрос за неща като земетресения, не знам как някой може да измерва човешкото страдание и човешките животи и да почне да мери парите. Ма те си имат пари, ма за какво ние да им даваме пари? Нека да помогнем тук по селцата. И съм сигурна, че това идва от добри хора, този коментар. Е насочен с добро, нали, нека да помогнем и на нашите, нали, на хората в нашата държава. Но пак според мен някакси умалуважава чуждото страдание. Независимо дали са турци, сирийци, китайци, американци, независимо къде има бедствие природно, ако имам възможността да помогна, бих помогнала. Така виждам аз нещата. Тази тема може да дискутирам с Иван в подкаста, но много пъти, когато съм правила дарения, например, аз, много знаете, обичам животни, правя съм дарения за
бездомни животни, за приюти и съм получавала неведнъж коментари как може да даваш пари за животните, има толкова деца, нали, болни, защо не помогнеш на тях. Помагала съм и на много такива организации, но според мен помощта е помощ. Живота за мен също е живот. И в моите очи поне, това не го налагам на другите, човешкият живот и животинският живот пак е живот. Това са животинчета с душички, с съзнание и те заслужават да живеят и те заслужават да бъдат излекувани. Никое живо създание на този свят според мен не заслужава да страда. Чакайте да махнем тези рокиска, не е толкова сериозна тема. Уп! Грима е завършен и прическата почти е завършена. Няма да говоря повече за благотворителността и така нататък. Просто исках да си го изкажа като мнение и тук, а не само в коментарите, смисъл и във видео да го адресирам и ще ми е интересно да ми споделите какво мислите по тази тема отдолу в коментарите. А сега време да си накъдрим косата, която не съм си кадрила от миналата година, хора. Без майтап. Един път, който си накъдрих косата беше 2022 година. Защо съм спряла да си я кадра, не знам. Една от причините може да е, защото тази ми преса беше в студиото, там в шкафа с козметика и като хода в студиото обикновено вече съм готова за снимки. Да видим, искам да си направя ни много така леки кадрици. Странно ми е, защото аз напоследък съм или с права коса, или с вързана коса. Ето за тези, които винаги ме питат как си кадра косата. Хей така, смерак, нищо сложно няма. Много съм си свикнала с тази мъша. Пак ще оставя линк в описанието към нея. И даже днес съм в настроение за такива големи кадрици. Обикновено взимам по-малки кичури, когато ще се кадра така по-сериозно, но сега просто за доброто старо време искам да се понакъдра. Да ви кажа, не знам дали ми се отразило положително това некъдрене и необработка на косата. Би трябвало да се е на косъмът. Не мога да забележа. Днес пробвах и този спрея на Саяс за защита от топлина обработка, който придава и обем на косата. Това с обема работи, хора. Не толкова в корените, където аз главно търся обем, но под цялата се едно дължина на косата я чувствам по все едно сгъстена, не толкова обемиста, може би. Това мога да докладвам. И така, за какво друго исках да приказвам? Не мисля, че има нещо друго всъщност, което искам да ви кажа. Исках да ви кажа тези коментари, исках да ви кажа какво се случва в студиото. Повече, за жалост, няма да ме чувате да казвам. В студиото съм, ще хапвам или ще редактирам. Ще ми липсват тези времена, но вярвам, че всеки в този живот си има пътечка, върви си я. Слушват му се разни неща и то с причина. Вече няма да се вайкам, няма да се ядосвам. Утре може, ако се сета, да пробваме една нова спирала от Max Factor, която ми изпратиха миналата седмица. От днес си харесвам носа, знаете ли? Има дни, в които изобщо не си харесвам носа, ама сега може би, защото го контурирах. Симпатичен ми. Слънцето се скри зад облаци и всъщност е хубаво да направя снимки сега, ама идеята ми за тези снимки, които ще правя, те ще са в колаборация с BioTrade и едно видео. Искам ми се да е така на по-силна слънчева светлина. Това ще ги оставя за утре. Сега ще отида малко да поредактирам новият офис. С Джош ще си поделяме неговото бюро. Той ще бъде така добър, че да ми позволява и аз да го ползвам. Ох, големи врътки станаха с този офис и с все компютри, монитори и работи. Няма да го мисля. Няма да го мисля. Отказвам да го мисля така. Ами така просто си няма повече обем. Добре. Доволно съм. Малко ми е странно. Ще покажа се малко на Джош да видя дали ще забележи, че ми е леко накъдра на косата. Той в принцип не забелязва такива неща. Понякога ги забелязва всъщност. Той ми предпочита с права коса. Това от мен. Отивам да си доправя косата, че нещо много ми се сплеска тук в корените. Ще предаде малко обем. И така отивам да поработя и до вечер ще дойдат комовете. Може да снимам какво ще правим. То всеки път е едно и също. Ядем и играем на столни игри. Показвам ви се и вече с малко обем в косата. Тук, тук нещо се чешках и ми се зачерви. Може би обема е даже в повече. А бретона задължително трябва да се постриже скоро. И ето го грима отблизо. Не знам колко успяхте да го видите по-рано. Кои сте тръбички в очите? Явно съм изморена. Под очите, не в очите. Да, изморена съм. Живейте от следващия ден, въпреки че изглеждам по много сходен начин. Като вчера. Свърших малко работа и сега ще излизам, тъй като имам да върша задачи извън дома. Но исках да разпаковаме заедно ето тези два комплекта или мисля, че са комплекти бижута от Hey Happiness. Този сайт, от който понякога си поръчвам неща, понякога ми пращат безплатно, този път ми ги пратиха безплатно и са ми дали и код за отстъпка, който може да използвате. Повече информация ще изпиша на екрана. Имам ги вече от доста време, баш съм забравя да ги отворя, това нека да ги отворим заедно. Много ми харесва как са опаковани, показвала съм ви ги и друг път. Прекрасни са за подарък и са от истинско сребро. Във всяка от опаковките има като малко послание. Това са обици и това е колие отделно
ги избрах и двете, не са комплект. Ще си сложа обиците, такива обици нямам. Са като халки. О, това е много нежно и красиво. Някакси когато нямам обици или гердан, се чувствам гола, сякаш недовършена ми е визията. Виждате ли какво е такова с три светенца? Но нека да видим какво има в тази кутийка, защото съм забравила наистина какво съм избирала този път. Тази кутийка е розова, другата беше сива. Пак тук имаме послание. If not now when. А ето това са обиците. Виждате ли, те са малко по-такива специални, интересни. Дано виждате добре. Да видим, представях си го така по-на гола кожа. Не знам. Може би ако си сложа и другото моето колие, ги комбинирам някакси. Ще изглеждат по-добре. Видим така. Така е по-добре, да. Като са двете, някак си излежа по-завършно. Сега се бишам тази жилетка, отивам да си облека яке и излизам по задача. До вечера, като се върна, трябва да сготвя нещо. Днес закусвам седено мляко. Това, което чувате между другото, е кучето да закусва също, но седено мляко с ананас. И това място, което си взимам от Англия. Много е вкусно. А това е нова купичка. Няма да ви казвам откъде, защото ще разберете скоро в главния канал. Онзи ден Джош отиде на пазар и се върна с чипсове и ето такива нудли. И сега за обяд каза, че му се ядат нудли, само че аз, нали знаете, винаги искам храната да има някаква, не знам, добавени в хранителни вещества, не само някакви пакетирани работи. Та му казах, че не може да яде нудли, трябва аз да му ги направя някакси по-питателни. Затова тук варя вода, ще сваря някои яйца. И си търся ето тук на телефона в Pinterest някакви рецепти за нудли с добавени зеленчуци или някакъв вид протеини. Има някои с скариди, с пиле с яйца. Нашия протеин ще е яйца. Ето тези. Пак Джошката ги е взела лонците. В фризера видях, че имам едамаме, което също е високо на протеин и засищащо. Тук имам накълцан чесън, с който ще запържа гъби и ето тези моркови. Ще видя какво още ще направя. Сигурно няма да използвам тези пакети, които идват от нудлите. Ще ви покажа накрая финалния резултат. Какво измислих за сега? Това е сос с фъстъчено масло, соев сос, сосамово масло и малко оризов оцет. Има и от ето този лют корейски червен пипер. Сос ще го сложим накрая, него няма да го готвим. Яйцата са сварени, а сега в тикан ще сготвя гъбите. И накрая ще сложа тези моркови и едамамето. Към тях, след като ще се сготвят гъбите, ще добавя и малко от чесъна. И може би ще овкуся с сосамово масло и от този червения пипер. А през това време ще сготвя и самите нудли. Смисъл ще ги сваря, за да са готови. Ще обела яйцата и ще покажа финалният резултат. Ето го и готови обяд. Решихме, че няма да хапваме яйца. Може да си сложи малко сираче отгоре. Стават, пробвайки. Не са най-добрите нудли, които съм правила, но пак по-добре, отколкото само в пакетче. Забравих да ви покажа онзи ден финалния резултат, след като оправихме офиса. Ето така изглежда вече този шкаф. Наредила съм няколко неща тук. Сигурно ще ги пренареда доста от тях от студиото, като например тази лампа. Имаме, разбира се, картината. Като всъщност много добре си тук, аз малко ми беше трудно да се разделя с рамките, с снимките, защото си нося още от миналия апартамент като идея, но картината ми харесва тук. Имаме ето тези декорации, това малко растение и всъщност столовете, на които седим с Иван, за да снимаме подкаста, също са тук. Това е единия. Не знам дали виждате, но имаме котенци на него. Тук сме оставили бюрото на Джош. В момента аз съм седнала да работя с офис стола на Джош. Направила съм си кафе. И така, и самото бюро се вдига. Супер безшумно, между другото. Чакайте да ви покажа и така. Той си го е настроил. Вижте, натискате и то се издига само. Много е яко, наистина. Показвам ви. Цък. И сега е високо бюро. Тук имаме кабели, е нещо страшно, но Джош ще ги оправи. И като искате да си го смъкнете, натискате да слезе надолу. А тук в момента е страшно кочено, тъй като утре и други ден ще идва да бладисват балкон и днес момчето дойдоха да си оставя тези неща и тези найлони. И така, предстоят ремонти на терасите. И аз мисля направо да завършвам този влог. Знам, днес това е моят вид. Хапнахме, вече е обяд, аз започвам да редактирам, ще довършвам редакцията на този влог. И вечера имаме едно-две излизания. А другата седмица, когато вие всъщност гледате този влог, ще ви взема с мен на интересно приключение. За мен е приключение, за вас не знам дали ще е приключение, но другата седмица ще е по-интересно от тази. Просто малко ми е склёфано и настроението и нивата на енергия, ме чувствам, че имам пролетна умора, честно ви казвам. И заради местенето и всичко, така че ако не съм с много приповдигнато настроение в този влог, заради това е. Също така имам тук една огромна пъпка на брадичката, също я да и сложа крем. Така! Това от мен. Радвам се, че прекарахте 20-30 минути в компанията ми. Ако влогът ви е харесал, ще срам да го харесате и да се абонирате за този канал, в случай, че все още не сте. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!